Единственото нещо, което са говорили, писали всички велики учители, адепти, включително и Спасители и Всемировия учител Винса Донон, е за доброто. Да правим добро, да забелязваме добро за другите и се убедим. Даже наскоро, тези седмици или месец казах на един, който ме попита, имам едно желание. Викам, за да си изпълниш желанието, трябва нещо да направиш за Господа, някаква жертва. Ами той каза, викам нещо хубаво да направиш. Примерно, понеже си доста користолюбива личност и от всички ще ти изтеглиш изгода, понеже ти познавам душичката и мене не можеш да ми изложиш. Викам, може да излезеш целият свят, ама Господа не може да излезеш и мене. Понеже чета като отворена книга, искам да ти кажа. Ти от всяко едно нещо, от тази чаша вода, която поднесеш на някой, чакаш да извади 10 стотинки, да ти даде 100 чаша вода. Чакаш нещо. Може да не стане. Наистина може да му подадеш чаша. Но толкова ти е станало това користолюбие в глава и тази изгода, но това е стара програма, която е от 18 000 години в главата на човечеството. Викам, новата светла сила иска да ни учи на безкорност. Къщата да си подариш на някой, да го направиш безкорност. Колата да си подариш, безкорност. А да не говоря да го нахраниш и да го напоиш, както казва Исус в Евангелието. Ако нахраните някой, се едно, че мене. Ако го посрещнете, го напоите, се едно, че мене, на мене сте дали чаша вода. Потрудили сте ми жажда. Ето. Искам 3 дена да си напълно безкористен, като това може да си вържиш червен конец на дясната ръка до съсонните или на лявата и да го гледаш. Никакво користолюбие в нищо. Абсолютно. Тия мисли ги изхвърляш ги тия дюста и не правиш нищо тия стидене, по-добре да не направиш нищо, защото ще сбъркаш, ако направиш. Ако на някой направиш някаква услуга, ще очакваш нещо. Няма да очакваш нищо. Правиш услугата, това ще ги заминаваш. Сега, че ти не си я направил, а е направил комшията ви. Да викам, сериозно. Да. После. Нали ми каза желанието? И идваш при мен. Ако го изпълниш, на 4-тия ден сутринта желанието ти е изпълнено не 100%, не 1000, 1 000 000%. Аз го вярвам, както вярвам, че говоря с теб, но ти да го изпълниш. Иначе аз ще изпълня моята част от договора. Аз тебе викам, правим договор, нали? Ти трябва да бъдеш честен 3 дена. Аз не искам да бъдеш 30 дена, 3 години или 3000 години. Защото просто не можеш, имаш още пророци. Те ще станеш някога ангел. И всички положения там, ще стане. Кога ще стане? Господ да. Ами ще стане. На 4-тия ден ми се обажда по телефон и вика, и стана точно така както. Добре. Сега, искам да ви кажа вас това текст. И просто една седмица наистина Господ иска нещо от нас, затова молитвата на аватарите и специално на арийската раса е: Господи, приеми нашата любов и благодарност. Най-напред даваме. Обръщаме се към небето, ние даваме. Да. Господа вземе. Нима се нуждае от нас. Не, цялата вселена е Него. Но ние сме длъжни да му дадем нашата любов и благодарност и да му кажем. Така. А след това искам. Господи, дари ни Твоя съвършен мир, хармония и благодат. Благодатта включва абсолютно всичко, което е необходимо за едно живо същество. И за човека включва. Там включва и земните блага, и духовните блага, включва и любовта, включва и здравето, включва всичко. Но кога ще ни даде мир, хармония и благодат? Ние като си понучим уроците. Като станем по-свестни, почваме да ги получаваме. Но първото нещо е, ще достава. Даване. Но преди даването има едно друго нещо, без което няма да ни пуснат по-нататък. Чистотата. Разбира се, вътрешна и външна. И той казва, той е морално нечист човек. Да, погледа собствената си изгода, като е егоист, алчен, завистлив, гневлив, похотлив, лакомник и така нататък. Естествено, това са пороци, като ги изчисти вече, е добре. Това са, тук ще изброи 7-те смъртни греха, но има и още един.
Защото той наистина е грях, сега ще ви го кажа, и е в наш ущърб. Осмия. Смъртен грях е, защото наистина ни вкарва надолу, вместо да ни извисява нагоре, ако го прави. Това е да не можем да забележим красотата на света, на природата, в човешките отношения и във всяко едно нещо трябва да виждаме красиво. И аз ще ви обясня защо. Абсолютно, за да знаем за какво става въпрос. Значи, тъй като разберете, красотата дава, тя не взима. А ние, ако непрекъснато даваме, когато сме кахърни, като гледаме към земята и не виждаме нищо. Ние не виждаме, че небето е синьо. Не виждаме, че се е раззеленила планината. Шумата на дърветата, листата. Цветенцето, което излъчва аромат и красота. Просто не го виждат. Защо? И мислят, вика, имам кредит, леле 1200 лева, вика, всеки месец. И вика, аз ми Георгий, луд съм станал, нямам мирка, ни денем, ни нощен, ни спя, ни ям, ни пия. Защо вземах това голем кредит? Ще ми вземат къщата, салона, дето съм го направил, медицинския център и всичко останало. Така ли? Викам, едно друго нещо. Защо не вземеш да ги изплатиш? Викам, имаш възможност. Откъде знаеш? Викам, разказвам. Да, имам едно място. Продай го мястото, за какво го държиш? Продай го, изплати се на банката и се успокой. Ама как? Виж сам, викам, не знам. Обявява го 2 пъти после. Виждане се след няколко месеца му го стоям, ти да спят. Викам, душите за това. Продай го мястото. Много си му дигнал цената. Намали на половината. Продай, защото риба веднага ще стане спокойно още. След 1 час ще се успокоиш, като си изплатиш кредит. Ами как така малко? Еврейската ти всъщност, обичам еврейите, между другото му казвам, еврейската ти всъщност, понеже много пъти си се раждал в Израел и си бил лихварин, и сега още се обажда, ама тя си България, тя си духовен човек, да преди какъв си бил някога. Душата помни, ама тя си съвсем друг, прекрасен човек. Ами добре, продава го и после ми вика от дълба си. Да, ама не можах да го продам скъпо толкова. Стигнаха ли ти парите? Стигнаха ми парите да си платя кредитите и пия едно капе, ама сега се ли смени си спокоен там. Това беше по-важно. Девиза на дядо ми и на баща ми беше следния, ще ви го кажа. Пари давай, нерви не давай. Ами нервите не се възстановяват. Нервите се превръщат в болести. Една жена скоро казах и тя ми извади бележник и си записва мъдрата мисъл. И вика ще я запомни. Вика не само да запомни, и ми изпълнявай. И тя също ще ви кажа. Трябва да изпълняваме нещата, които ги знаем. Аз за това сега напоследък говоря много простичко и говоря едни нравствени принципи, такива едни морално-етични, кодекс на Вселената съм го сварил и гледам да го кажа. Обаче никой понеже не говори така просто и така ясно. Аз идея, вите ми беше първата беседа заради това. И им казах, вижте какво момчета и момичета. Какви приятели. 7 дни. Само 7 дни искам от вас, не повече. Да бъдете чисти. Какъв сме? Да излъчваш само чисти мисли. Нито една лоша мисъл да не ти мине. Чисти чувства. Да не те кажеш само чисти хубави думи и не искам да чуя от вас страхотно, ужасно, лудост, не знам какви. Ами, сега ги казвам учебно, те се разпъстват в Вселената. Нали? Обаче, ако ги казвам от сърце, ми се връщат точно като камъчета и ме чукат по главата от 12-ти етаж. Ще ме заболи. И малко да е камъче. Една дума, едно камъче, прав плаш по главата, в крайна сметка ще ми се подуе главата. Нали? Защото ама тия камъчи са мои. Те не ходят на друга глава, разберете ме. Значи всичко, каквото направим според закона на Вселената за взаимоотдаването или взаимообмена, и аз съм написал черно на бяло в моите книги, взаимообмен на добродетели. Защото ако напиша взаимообмен на пороци, точно това ще стане. Порок за порок. Лъжиш, лъжете. Крадеш, на начин не е добър. Оплака ми се скоро една позната ви. Просто моето ми изчезна, няма го това, документи, пари. Така ли? И ми заслужено ти изчезнал.
Значи нещо ще направила, което и светлата сила отгоре, ама нямаше кой да влезе да го вземе. Аз знам кой го взема. Ангелите го взема. И не се шегува. Платонето изчезва. Остава, никой не пита. Жив човек не е казал не изчезнал, нали? Викам да. Така работи вече невидимата сила. Тя ти го взема. Ако си умни и се покаеш веднага, може да си го върне до 20 дена и да го намериш. И в къщата някъде пусна. Някои веселци, като ги палят полта, както им вика някога, взима и го премества. И такива работи се случват. Това не е чудо, бе. Разбира се. Чисти думи и нека чисти дела. По-важни са от чистия въздух, чистата храна и чистата вода. Това е по-важно да го направим. Една седмица. Какво ще да ни пием през тази седмица? Но по-добре да не се храним с месо. Защото месото наистина е токсично, не само. Но то е смърт. Това е. Ние се храним с смърт. И ясно е, че такава програма се залага, каквато съм казал все някога. Смъртта ни води. Тя дава болести. И сега пак, съжалявам, написал съм му, ще взема да се повтори. Но една седмица искам да кажа, ако сме абсолютно чисти, но 8-я ден сутринта ставаме и започват да се случват чудеса. Не много големи, малки, но чудеса. Ако изкараме 2 седмици, още по-големи чудеса. 3, 4, 5, 6 седмица са 42 дена. Мистичното число на Вселената, 4-5. Числото на живота, числото на вечността. 40 е на тлението на смъртта. Затова панихиите са на 40 дена, а на живота е 40. Вижте, само 2. И наистина хората, които са го направили, идват при мен и ми се обаждат и казват, ами то действа. Еми действа, защото си се постарал да го направиш както трябва. И когато забелязваме красивите неща, ние черпим енергия от природата, зареждани. И разбрахте ли сега защо моя нов приятел от вчера, на който му бяхме на гости с Танжелина, няма да му кажа името, не се храни. И аз му казах, не защото само гледа слънце. Ами той излязохме навън и той ми показал успешния един зелен хубав хълм, той се е разленил сега, ама прекрасен. Вика, гледай небето колко е силно и колко е чисто. А вика, нямате време да ви заведа до рекичката, там да видите шумоленето на рекичката. Всичко това този човек го забелязва, само черпи и се храни с енергия, наречена красота. Това е. Знаете ли какво каза всемировия учител Винсент Доно? Човек, който има проблеми какъв ли гледа в земята. Здравия човек излиза и поглежда небето още сутринта. Баща ми вижте. Цял живот съм му казал, не веднъж, не боледуваш от нищо. Ама нищо! На 88 години ще отиде и по-малко от тъй наречената диамантена смърт. Докторът каза, за първ път много сме изпаквали подвъдното, ама за първ път виждам. Така. Сега, коя е квинтесенцията? Есенцията е не комшията е центъра на това, което направя аз. В никакъв случай не е това. Аз съм центъра, откъдето излиза енергията, която има определена честота и няма да тя може да обиколи цялата Вселена, както сега моите думи обикалят цялото земно кълбо и пак идват при мене вече продукт начин. Но те идват пак при мен. Трансформирам ги и ги изпращам на глава. Така. Значи, каквото и да направи, добро или недобро, такова действие, такава мисъл, такова слово, дума, разбира се, и такова малко чувство, няма да отиде при пиланкишията. Ще отиде при нас. Обратно точно от той, който го изпратил. 1001 на 100, няма къде се скриеш. Нито в миша дупка, нито на другия край на Вселената. Върти се това, отивам, опердашвам комшията, защото съм усърдит. Това ще ми се върне на мен под формата на побой. Някой ще ме вие все някъде и някъде. Ма заминавам се от тази планета, отивам на друга. Хващат ме на другата планета, на другия край на Вселената и двама юначари ме опердаш.
Обаче душата не помни и викам, ти що ме биха без нищо? Без причина нищо, ето, разминаваме си, вика, не си ми симпатичен, има оказка. И аз викам, защо? Има причина. На причината ние не виждаме. Ние виждаме само следствените връзки. Има закон на равновесните сили, закон на махалото, закон за бумеранга, не на клазна каза, без се връща бумеранга. Като го хвърлим, или ни чука по главата, или ни пада в краката, защото го вижда. Аборигенен и се пази, нали, дръпне си и той падне на същото място, където е стоял абориген. На милиметр. Няма друга да кажа. Ако се седи на него, ще го удари по главата. Той ще го удари в тази ръка, с която е изхвърли. Виждате ли, за това се казва закон на бумеранг. Така. Разбрахте ли сега защо всички учители от край време вика, правете добро. Правиш добро, връща ти се добро. Народната поговорка казва, направете добро и го хвалете в морето. Все някога то ще изплува. Има един приятел, автомонтьор. И казва, тя работи в Испания 15 години. Обаче той казва, виж, прекрасен човек с главно чеп. Аз и сега не съм много добър, ама тогава хеп не бях добър. А гледаш той колко тогава беше великото ще ни добър и викам, абе Иво, така, я комшията му предашил от два шамара на твоя син, сега викам, ще отида да го пребия, и отивам, он си заключил после, викам, ще той вика съгън и ме държи, не дей. Викам, тя го разказах и гадо. Не е бил моя, твоя син е. Той вика, не дей, сигурно имам причина. Я почна, пита защо, а той човека възрастен става такъв, он е му хвърлял вътре устата за двойния прозорец с бомбички. Нали? Еми ясно, че сте стал човека толкова много, че той е изключил навънка, хвалял го, той хлапете кола 10 на 12 годишни и го предашъл, което е напълно в реда на нещата. И аз ако правих такива някога дивоти и пало, има предашъка, но аз приемах нещата. Не викам, да, така това е нормално, редно е, нали? А той би се оплаква на баща си, но не казва защо. Момчета го е пил. И аз като дивак, ще да прескоча оградата и да пребия човека за нищо. Виждате ли? И после какво? Двама бъбити тук или ноня, къде на селената, ме обказа, ще ти викаме пипик си кафето, тия се минаха по край моя стол и само защото ми закачи за стола нещо, и аз ги погледах. Що ни даш на тебе? Ти слагаеш хоп и ме обказа. Нали? Има ли причина? Има. Заради това, каквото излезе от нас, ама толкова много трябва да внимаваме. На собствената ми глава, то скоро пак се връщаха нещата, без да искам изпусна нещо. Без да искам. Значи толкова години съм обучаван, толкова години навик ми е станало да излъчвам само добри неща, хубави и любов, и въпреки всичко една мисъл да ми мине през главата, не каквато трябва, за по-лоши мисли да не говоря, ами ненормална, моментално нещо ми става, я се обуда, я се порежа, я нещо стане. Да. Он ден чикавината чисти, ако, значи, толкова цъни ми се забодаха, колкото недобри мисли са ми минали през главата. Това е. Иначе слънчета може да хванеш така стърна и няма да те ободе. Проверете го, за да видите.